Как се казвате? Георги Панов се казва. Искаме да ви попитаме според вас, коя е най-голямата вина на правителството пред народа? Тяхната вина не е от вчера. Те винаги са имали вина. Специално това правителство. И вината им, че са тук. Според вас, защо толкова дълго време не чуват гласа на народа? Те никога не са чували гласа на народа. За тях няма народ. Вие как оценяте така наречените контрапротести от миналия уикенд? Абсолютно режисирани, естествено. В крайна сметка те си имат един контингент, който си ги поддържа и винаги ги е поддържа. Нужда ли са по-радикални мерки за свалянето на правителството? Абсолютно. Какви? Без радикални мерки няма да паднат. Какви според вас? 97 година. Благодаря.